Как се казва червената шапчица? По принцип и викат червена шапчица. Обаче истинското име може да е или Петя, или Недялка. Обаче мисля, че Петя, защото Недялка е малко странно име. Тя има такова хубаво име, като много специални. Защото е много добра червената шапчица. А защо реши, че така се казва? Реших, че така се казва, защото малко е тъмна. Прилича на черен Петър, обаче е малко по-тъмна. И затова прилича, че се казва Петя. Защото те никъде не казват как се казва, само червената шапчица. А какво работи майка й? Майка й работи в някакви, нали, тя цялата в червено. И прави някакви червени шапки, ушива. Тя е направо моделиерка, шивачка. И също може би някой ден да плете някои неща, ако трябва, ако се наложи. Защото дъщеря е много добра и много неща може майка й да ушива, а пък и тя е много хубава работа работи. По цял ден шия и прави някакви хубави дрехи. А вълкът кой е и с какво се занимава? Вълкът е някакъв много грамаден, с мускули, обаче с тези мускули са били много грозни, защото са стърчащи и грозни. Цял живот ходи на фитнес и се помпа, като най-грозните, за да има мускули. И всички пари си ги харчи, за да отиде на фитнес. И малко да похапне, все пак той ще умре от глад. И после иска да яде червената шапчица, защото цял живот е стоял гладен. Не може само на фитнес. Той наркоман, взима някакви наркотици. Какви наркотици? Бира. Най-много бира, защото тя е по-гъста и повече балончета има, по-газирана. А какви други наркотици взима? Не алкохол. Може такова вино, бяло или червено, най-различни други наркотици. Това не са ли алкохоли, не наркотици? Това са наркотици. А пък алкохолите са цигарите, пурите и различните видове цигари. Добре, как се казва той и какво работи? Вълкът се казва се Гошо, защото това е най-тъпото име. Всички се казват така. А пък и е много тъп изглежда, много заспал, много уморен и не да смива много. По-малко се движи, освен на фитнеса, като ходи. Той ловува, а работата му е да лови някакви работи, животни, хора се едно. И да ги убива, да ги яде и да ги готви. Той е такъв престъпник, че убива и следи някакви хора и животни. Каква заплата взима? Заплатата му е към 5-6 лева, защото това надали някой наркоман, който нито една пара няма, е взел толкова малка заплата. Той няма и да иска повече пари, защото е наркоман и си купува бира. Къде се развива действието в приказката? В Италия е хубаво там. Също в Плевен, в Търново. Праща червената шапчица, която тръгва от Холивуд до Плевен. Минава на връщане през Велико Търново и заедно с баба си се връща в Холивуд. Там се развива действие.